Според класацията на Репортери без граници, България е с най-нисък индекс в Европа за свобода на пресата. Конфликтите са продължили да тежат над медиите и през изминалата година, но свободата на пресата е също над увеличаващите се заплахи за нарушение на демокрации, както и в Съединените щати. В годишния си доклад индекса на свобода на пресата по света, базиран в Париж, Организацията на правата на медиите предупреждава за растяща заплаха по цял свят от тенденции за интерпретиране на нуждите на националната сигурност по твърде широк и застрашителен начин. Съединените щати се открояват с преследването на Едуард Сноудън, присъдата над предалия информация на WikiLeaks редник Брадли Манинг и тайното събиране на данни за телефонни разговори на Associated Press. България обаче остава страна с най-ниско класираната държава от Европейския съюз на индекса и е близо до Гърция. Българските репортери пък са ставали неколкократно жертви на насилие по време на изпълнението на антиправителствени демонстрации и политическо напрежение през 2013 година. Независимите журналисти, особено разследващите репортери, са подложени на тормоз, който понякога приема формата на опожаряване на колите им. За тези и много други въпроси разговаряме с доцент Георги Лозанов, председател на Съвета за електронни медии. Ето аз имам там на страната тази тъжна графика, как падаме всяка година, горе-долу с по 10 надолу, като парадоксално този процес започва от влизането ни в Европейския съюз, което е дълга тема за анализ. Но две като че ли основни причини. Първо, тогава имаше граждански контрол върху медиите. Тогава имаше граждански организации, които се занимаваха активно с медиите, които решиха, че до голяма степен са изпълнили мисията си, когато ние вече имаме европейско законодателство и сме членове тази общност, в която има регламенти, включително и в сферата на медиите. Имаше така една гражданска деморализация тогава на такива организации. И второ, през началото на прехода и като започна развитието на медийния пазар, отвън влязаха големи чужди капитали. Имахме някакви притеснения, дали това е добре и така нататък. От гледна точка на икономическия ефект за медиите, но се оказа, че после, когато тези капитали излязаха във връзка с кризата, и всичко се подмениха с други, включително и с такива, които са натрупани по време на прехода и носят за себе си всички противоречия на прехода. Собствеността в медиите започна да в голяма степен да бъде така пречка за независимостта и свободата на словото в тях. Искате да кажете, самите има автоцензура в самите медии? Да, започна да се прави по един друг, несигурен. Когато бяха големите чужди капитали, те имаха една професионална, ясна, предварително дефинирана схема, с която се съобразяваш и в нея имаш собствената свобода. Така. Те нямаха интерес, така да се каже, тук да играят на нашия терен, защото участваха в много по-големи корпорации, които идваха със своето ноу-хау. Така. После всичко стана много теренно и започнаха тези битки, започнаха медийните войни. Така, целият терен в този смисъл, релефа на медиите се промени. Обаче в класацията сега тази година, която става 100-то място, аз като чух преди 87-то... 36-то. Да, 87-то миналото ми се струваше, че това вече абсолютно не е край, че повече не може да се пада, нещо такова, каза се 100-то. Даже ще ви кажа, една хипотеза имам аз, че ако един процес не бъде овладян, ще паднем и още до година. Но трябва първо да кажа, че... Какъв е този процес, който трябва да бъде овладян, за да не наистина да, вижте, да се спре това понижаване? Преди като че ли в медиите основният риск беше от една икономическа зависимост. Сега напоследък, особено последната година, една-две, през медиите започва да тече много мощна политическа пропаганда. А това са като вода и огън журналистиката и политиката. Независимо, че законово техните отношения в частните медии по никакъв начин не са регламентирани, близостите не са санкционирани, така да се каже. Но това е защото тези регламенти имат така своята предистория в либералния западен свят, където на хората поначало не им хрумва, че могат да подменят ролите. Така да се каже, това е лош тон. Не си го позволява. Говорите за журналистиката и политиката. Да, не е забранено, като отидеш да гости да седнеш на масата, вместо на стола, само че никой не прави така, защото има една
какво да кажа, един протокол, една форма на вежливост в отношенията между хората. Така и в медийно отношение. А от нас започна абсолютно настойчиво да се ползва медията за целите на политическа пропаганда. Предавания да се пръщат в партии, партии да имат медии, което е много екзотично, макар че не е забранено и по света, но не се случва това. Депутати да водят предавания. Но тези партиите, които имат медиите, сякаш не са толкова притеснителното. Защото те по някакъв начин са брандирани и хората си знаят. Да, да. Това самото всичкото... Ние не можем да го осъдим като отделни феномени, един поли друг. Но създава една цялостна обща картина. Освен това, аз много пъти казвам това напоследък, за първ път се случи така, че когато минаха изборите, предизборната ситуация остана. И даже все повече ескалира. В момента политика се прави през една враждебна политическа реч. И за щастие тя не се... Това не води до вражди, както би било преди един век, ако бяха в такива отношения политиците, щяха да падат политически трупове по ъглите. Сега това не става, но това става през един... на сцената на медиите, които сблъсъци са такива, че медията вече не може да ги удържи. Ще продъна, така да се каже, сцената, на която разиграват тези блъсъци. И моята така в това отношение обезпокоителна прогноза е, че това особено във връзка с изборите, пък и след изборите ще продължи да нараства и затова до година ще бъде още по-екзотична картина от една точка на западните наблюдатели, които ни класират. Така че дали чрез регулация, аз там в това отношение имам предложения, да се въведат... Политическата реклама, аз четох за това ваше политическа реклама, политическо продуктово позициониране. Това не значи да не можеш да правиш политическа журналистика и да не можеш да имаш политическо мнение, естествено. Но да не можеш да правиш политическа пропаганда, използвайки ресурса и доверието, което си създал в аудиторията, което медията е създала в аудиторията. Както по отношение на търговската реклама. Не мога да седна във вашето предаване и да почна да рекламирам собствения си фризьор. Нали? Защото рано или късно, ако го правя, ще стигнат до инспекторите на СЕМ, тук в другата стая, и те ще санкционират медията. Може да говорим за прически, ако това е интересна тема, може да говорим какви са тенденциите, може да си кажете мнението по този въпрос, но не може да се превръща в реклама, а в случая с политиката, по-скоро в пропаганда. Затова на мен ми се струва, че трябва както за търговското слово, за търговско-политическо слово, да се въведат определени норми, които ги има вече създадени за търговското слово, както да се въведе и нещо като политическо продуктово позициониране, така че действително да има надписи и на хората да им е ясно. Най-важното за рекламата е това, че предварително даваш знак на аудиторията. Сега ще попаднете на територия, в която ще ви облъчват с определени послания, с цел да променят и да в една посока да ваше избор. Ти така да се каже, представаш вече да имаш собственото си право сам да избереш, а някой започва да формира избора ти. И това нещо не е забранено, но изисква аудиторията да бъде предупредена. Да бъде етикетирано. Да, и да бъде етикетирано. И вече пък аудиторията да си мисли, дали ако много честно, така, често да се появяват такъв тип етикети, тя има интерес към тази медия, има желание да бъде по този начин облъчвана и така да. Това отношение се налага промяна, иначе до година ще е това. Да не говорим, че ако политиката все повече минава през враждебна реч, враждебната реч също тя е по някакъв начин забранена в закона, но дори да не попада под пряката забрана, е много така неприемлива форма на комуникация, която се отразява върху класациите на своята на словото. А тези класации за нас имат голямо значение, защото те показват как гледат на нас. Ако сме в сферата на куриозите, като откранатия труп на Чарли Чаплин, тогава и нашата собственост, от това зависи нашия собствен живот и самочувствие, как живеем тук вътре. Тази класация обаче определя и Съединените щати с 13 позиции надолу. Там върви процеса от Едуард Сноудън. Не, иска да ви попитам дали намирате някаква зависимост между падането и на Съединените американски щати, и на България с 13 позиции. Дали това не е някакъв глобален процес медиен в света? Не бих казал, защото мисъл падането на щата на словото. Защото има пък държави, които
се променя в позитивен план. Например, Албания се промени в позитивен план и в резултат на това ние сега сме след Албания. Разбира се, не бива да завиждаме. Но какво да ви кажа? И в Америка тя пада в класациите и от един, разбира се, конкретен случай, но един по-общ въпрос, по един общ въпрос. Проблема с националната сигурност започва да се използва като инструмент за цензура в една и друга форма. Като принуда върху медиите да казват или да не казват нещо, дали да правят пропаганда. Това е действително една тенденция, която се засилва и която влияе негативно върху медията независимост. Защото тероризма, другите заплахи в света дават самочувствието на властта, властта в Америка пък като власт на властите в някакъв смисъл, особено силно, но да кара медиите да изпълняват нейните заповеди, така да се каже, вместо да стоят на обратна критическа точка спрямо нея и който си позволи да изнесе това, да го оспори, бива санкциониран. И затова падат. Така. Но да, в този смисъл има някакво сходство между процесите, защото и тук става дума за политика, за управление, за влиянието на властта върху медиите. Преди беше повече икономика, сега повече власт и борба за власт е тази, която лишава медиите от независимост. Но само да кажа, че това, поне сега, тази година, според акцентите, които са извадили Репортери без граница, не се отнася или поне най-малко се отнася за електронните медии. Там са посочени няколко неща. Първо, така да се каже, риска, физическия риск за журналистите. Да, ще да ви попитам и за това нещо. Да. Дали това също отразява на нашата класация, дали медиите преекспонираха малко така нареченото насилие на журналистите по време на протестите или пък то е неприемливо и не би трябвало да... То е посочено като акцент от Репортери без граница. Но да кажем, те споменават случаи на палежите на автомобили на разследващи журналисти. Два случая през тази година. А тези случаи за насилие по време на протестите не се позовават на конкретни случаи. Така че не може много да се разбере откъде и какво имат предвид. Когато посочват това като един от аргументите. Но това е един от аргументите, физическото насилие. Друг аргумент е концентрациите обаче на пазара на пресата. И за пръв път се казва ясно в частта за България, че е нуждата от липсата, или като част от проблема, липсата на законодателство в тази сфера. Аз от много отдавна говоря за това, че трябва вече общ закон за медиите, че това парцелиране между електронни медии и преса и даже интернет-базирани медии ще става все по-анахронично и че ще трябва да се търси общ закон. И в този общ закон ще трябва най-после да въведе прагове на концентрация. Защото докато това не стане, няма да спрем да падаме по стълбата надолу на свободата си. Няма. Това е абсолютно задължително. Това се нарича плурализъм на собствеността. От него зависи страшно много още съдържателния плурализъм. При това ние не е ясно има ли, доколко има, какви са концентрациите, тъй като не е правено и няма в това отношение ангажимент да бъде направено такова изследване. Затова, тъй като все не влиза в закона, аз дадах предложение и колегите от Света за електронни медии приеха да направим един регистър до физическо лице на електронните медии. На собствен ход, а там, където не може да стигнем до физическо лице, поне да кажем къде не може. Процентът за сега се оказва доста малък. Мисля, по-малко от 5% са медиите, до които не може да по документите, които имаме, да стигнем до физическо лице, но да кажем, ще продължим да работим по това. И след това вече ще се направи една формула, за да се види тези физически лица, какви реални дялове имат на този... Също така, да. Още много неща ще се видят от това. Нещо може да се види, че картината да не е още толкова плашеща, колкото се очаква. Така или иначе да има една яснота. Защото така предполагам, защото самите Репортери без граници говорят за концентрации в пресата, в печата, не за... Точно така, да. И още нещо споменават, също много тъжно, което за първ път се споменава, че трудно работещата саморегулация. Колегията, която имаше механизми, в които да се саморегулира и така нататък, те са застопорени, независимо, че вече има втори кодекс, но това е по-скоро на разширяване на проблема, на това, че не работеща регулация. И това вече е записано като,
като основание за пазе гласът на словото. Така че ако върнем напред, да обратно, ако саморегулацията най-после започне да функционира, ако се направят крачки, за да се изясни прозрачността на собствеността и да се стигне до прагове на концентрация в закон, конкретно специализирани. Ако стигнем до това да може по някакъв начин да ограничим политическата враждебна реч и политическата пропаганда през медиите, и нататък ще започне да се променя класацията, място ви в класацията, но за съжаление аз за сега не виждам такава тенденция. Пък, за сметка на това виждаме едни такива текстове, които бяха доста скандални в началото на годината в наказателния кодекс, които касаха именно фотографите, операторите, които могат, не могат да заснемат политици. Визираха се даже няколко казуса, нали, в каква ситуация и така нататък могат да бъдат снимани. Това не е ли пак един модел на цензура? Ами да, това е същата тенденция, която се проявява от тръгва от Америка и в някакъв смисъл окуражава и другите държави в това, и заради което и Америка падна в класациите, опита държавата да се намеси през регулация някаква в полза на властта и ограничавайки свобода на медиите. Този случай обаче беше окуражаващ в това, че се оказа, че тогава все пак колегията доста единно застана срещу тия промени. Да, и те веднага отпаднаха. А защо казвам, че са много важни гражданския така процес в медията? Защото той коригира много практиките и практиките на опит, и опитите за намеса в медиите и така нататък. И се оказва, че независимо, че след 2007 доста се е разпаднал тези медийни организации и медийни кампании, които пазят самите медии, от време на време, когато се напече много, се появяват такива реакции. Освен това, 2013 година, пък според мен в две отношения поне, беше благотворна за електронните медии. Айде така кажем. Първо, когато започна още зимните протести, влезаха медиите в взаимодействие с гражданското общество. Сега, каквото и да мислим за протестите, нагласени, ненагласени, дирижени, ненадирижени, няма значение, това е друга тема. Факт е, че да, медиите им обърнаха внимание. Да, медиите започнаха да, така да се каже, да се сближават с гражданския процес. Да търсят там собствените си опори, да се опитват да го разпознават, да търсят лицата му, да ги вкарват в дебатите си, така, което само по себе си е позитивна черта в развитието им. И второ, си върнаха критически рефлекс към властта. Преди по много причини, които сме описвали, имаше така усещането за една харизматична политика и за правенето на харизматична политика в България, поне до протестите и малко допреди това. Разбира се, което постепенно започна да събира негативни реакции. Защото пък колкото по-голям медиен комфорт има една власт, толкова... Говорим за правителството на Борисов. Да, толкова повече се сгромолясва после. Това трябва да е ясно на всички политици. Това е един аванс, който взимаш и който като такъв кредит от банка, банка с много големи лихви. После го съобразен кредит на медийно доверие. Да, после го плаща жестоко. Аз мисля, че Борисов е последният политик за дълго харизматичен. Сега вече политиката не може и няма да позволява, хората няма да позволят политиката, харизмите в политиката. Сега ще се гласува през зъби и с вътрешна съпротива, просто защото трябва да се... Това е част от дългогодишния процес. Така, без случайно самите протести започнаха въобще като едно голямо разочарование от политическата класа. Но Борисов имаше тази привилегия, че беше харизматичен политик, последната политическа харизма на прехода, според мен. И оттам нататък ще се гласува през граждански напрежения, през непрестанни протести. Такъв ще е диалога между хората и властта. И медиите влязаха в този диалог и си върнаха критическата функция до голяма степен, което... Но не ги ли превърна малко между чука и наковалнята, между протестите и властта? Тези опити за рестрикции в наказателния кодекс не бяха ли? Да, наказателна акция. Малко имаше такъв момент. Да, властта, разбира се, продължава да очаква 25 години след началото на демокрацията в България и на каквото изграждаме, не знам вече как да го наричаме, но продължава да очаква, че като дойдеш на власт, това ти дава право и да управляваш медиите. Не, обратното. Като дойдеш на власт, ставаш обект на медиите. Обект на медийна критика.
трябва да си наясно, че от тук нататък властта е свързана с това да понасяш критика, а не да получаваш комплименти. Започва рубриката «Зад кулисите», предаването е на ръба, а темата е «Нови правила за пазаруването в интернет». Нашите телефонни линии са отворени за вашите въпроси към гостите в студиото. Габриела Руменова, тя е от Комисията за защита на потребителите. Здравейте. Кристиана Стойнева, която е активен онлайн потребител. И нашият мъж, който е в студиото между толкова красиви жени, Петър Ванчев, председател на Българска асоциация за електронна търговия. Активен онлайн търговец. Активен онлайн търговец. Чудесно. Е активен онлайн потребител. Казвам ви добре дошли. Чувствате се удобно в нашото студио. И нека да кажем всъщност, че онлайн пазаруването, освен че е удобно, то крие и някакви измами. За всичко това ще се опитаме да говорим. Всички митове и легенди ще ги развенчаем. Надявам се зрителите да имат въпроси точно към вас. Какви трудности са срещали, когато са пазарували онлайн? Има ли някакви, натъквали се на някакви измами или не? Или пък това е един прекрасен начин, докато си седиш вкъщи на футюйла, без да се буташ в моловете, направо да си напазаруваш. Нека да кажем, че в Народното събрание се прие на първо четене Закона за защита на потребителите. Според тях се дават повече права на българският потребител и по-големи глоби за нелоялните търговци. И нека да влезем малко в същината на новия законопроект. Според законопроекта, глобите за търговци, нарушили правата на потребителите, се увеличават. Минималната сума се вдига от 300 на 500 лева, а максималната от 1500 на 3000 за всеки отделен случай, което може да се тълкува като индивидуално наказание за всеки търговец. Друга полза за потребителите е промяната за връщане на стоки, купени по интернет или на онлайн търгове. До сега срокът за рекламация беше една седмица, като той ще бъде променен на 14 дни. Това се предвижда в този нов законопроект. Веднага се обръщам към госпожа Руменова, която ще ни каже какви са конкретните пояснения по това, което изложихме. Да, нека да конкретизираме за нашите зрители, че всъщност този 7 работни дни срок, който в момента е действащ според Закона за защита на потребителите, е срок, в който потребителят може да се откаже от сключения договор. Това не е срока, в който той може да предяви рекламация за стоката. Става въпрос за работни дни, не за календарни. Именно, и проектът е тези 7 работни дни да станат 14 дни. Но това е времето, което се дава на потребителя да размисли дали покупката, която е направила, е разумна, дали това, което всъщност си е закупил, го удовлетворява и съответно, ако е така, ще запази стоката. Ако пък всъщност би искал да я върне по една или друга причина, без да дължи обяснение на търговеца, той може да го направи в рамките на 7 работни дни. Надяваме се, че ще станат 14. Така и веднага. Сега към онлайн търговеца. Вие как ще коментирате тези промени? Като цяло тук има един малък елемент, който е на политически пиар и то е на европейско ниво. Проблемът в цялото това нещо идва, че голяма част от търговците, които работят добре, имат лоялна клиентска маса и така нататък, всъщност нямат проблем с връщането на стоката. Голяма част от тях уважават и по-дълги срокове, защото ако сте, да кажем, поръчали нещо за Коледа или нещо друго, много често този срок е по-дълъг. Проблемът е с търговците, които имат някакъв вид полузаконен бизнес. Има ли такива в България? Огромна част. И проблема с тях е, че независимо какъв законов механизъм има това нещо да бъде регулирано, те са нарушават толкова много други закони, че този закон е най-малкото нещо, което би ги спряло да практикуват нещата, които практикуват. Пример, над 90% от парфюмите, които се продават онлайн в България, са фалшиви. Как може да разберем обаче ние, че този парфюм, който сме си го закупили, е фалшив? Нормалните търговски отстъпки при нормалните марки парфюми, при нормалните вносители са около 30-40%. Ако, например, даденият парфюм струва в мола, да кажем, 100 лева и някой ви го продава за 20 лева, то е фалшив. Да, да. Ако ви го продава за 50 лева, то е фалшив. Ако ви го продава за 80 лева, най-вероятно е фалшив. Най-вероятно. Да. Така че
Има много фактори, които човек обаче обича така да се самозалъгва, защото той си казва, той е в интернет, в интернет е нормално да е по-ефтино, това, онова и така нататък. И хората сами се вкарват в едни измамни схеми. И в тази измамна схема, след това те, ако тръгнат да връщат тази стока на този търговец, който се е покрил така, че да не може Несе Боб да го открие. Вие няма как в 7, 14 или в 30-дневен срок да му върнете стоката. Добре, разбрах, че ако пазарувам онлайн, не би трябвало да ме подвежда ниската цена, т.е. ако цената е много по-ниска от този продукт в реалната търговска мрежа, това означава, че продукта е със съмнителен происход. Тя абсолютно трябва да е абсолютно близка. Тогава защо да пазаруваме онлайн? Отговор е много прост. В момента вие свършвате работа, да кажем, след час, имате нужда от нещо. Това, което имате избор, или да се приберете във вас, да свършите всички други неща, или те първо да ви отнеме половина, един час да отидете, да кажем, в някой мол, още 1-2-3 часа да си купите това, което искате, те първо да се приберете към 10-11 часа и свършите останата работа. Просто е много по-лесно, много по-бързо и много по-удобно вие да си купите стоките, от които се нуждаете, особено ако говорим за промишлени стоки, които са идентични. В смисъл, ако говорим, например, за обувки, няма как без да ги премерите да не носите чакайте риск. Чакайте сега, ето тук има един онлайн потребител, който редовно пазарува онлайн. Така ли е? И който е пазарувал почти всичко онлайн, освен мъже, може би. Знам, ако пуснати там. Добре, нека да те попитам така. Би ли си купила скъпи обувки, които, да кажем, струват 150, 200, 300 лева онлайн? Или би си купила обувки онлайн, защото са 20 лева и независимо дали са окей или не, ти ще ги преживееш? Бих си купила скъпи обувки. Защото факт е, че обувки и дрехи се продават изключително най-нискобюджетните продукти или неща, които по една или друга причина са на много добра цена. От рода на разните модни клубове и подобни, които предлагат аутлет стока, която, да кажем, се рекламира, че се е продавала на 800 лева, в момента за да я купуваш за 200 лева супер изгодно. По-скоро няма да си купя обувки за 20 лева, на които трябва да плащам доставка 7 лева отгоре. Тук вече далаверата и офертата се губи, губи се смисъла. Ако плюсът е това, че човек може да пазарува бързо, лесно и удобно, освен че в интернет сайтовете, електронните магазини, може да намериш дрехи, които ги няма в мола, съответно утре ще си различна от останалите. Проблема идва с доставката, защото ако избереш наложен платеж, а не плащане с карта, трябва да платиш отгоре 7 лева, които на фона на намалението, което може да е минимално в този интернет. Абсолютно не съм съгласен. Това е просто механизъм на някои сайтове да компенсират цената. В смисъл, ние ви го даваме ефтин кон, но пък ще си го избием през доставката. Добре, за кого отиват тези пари? Реално погледнато няма голям електронен търговец, който да плаща повече от 2-3 лева при пратка, която е до 5 кг. Ето, например, ние предлагаме доставка за абсолютно цяла България. В смисъл, говорим под Варна, Паничище, села, които дори не знам как са, къде се намират. Доставка за 2,90. Това е за пратка, конкретно в нашия случай, до 10 кг. Което автоматично означава, че ако аз предложа цена от 8 лева, 10 лева, 15 лева за доставка, разликата от 2,90 до тази цена, аз просто я прибавям в поръчката. И ако предложа, например, отстъпка, да кажем, 2 лева и след това кача доставката с 4 лева, всъщност аз не предлагам по-ниска цена, аз предлагам просто начин да заблудя хората и да... Така, хващам се веднага за думата да заблудя хората. Госпожо Руменова, какви заблуди търпят хората, пазарувайки онлайн, защото вие сте институцията, която получава жалби и сигнали от граждани? Всичко, за което стана дума в последните минути, е свързано преди всичко с политиката на търговеца, но Закона за защита на потребителите има определени изисквания към онлайн търговците. За жалбите, които постъпват в комисията, мога да кажа, че потребителите най-често при нас се оплакват за това, че стоките, които са получили или не отговарят на техните очаквания, които търговеца по един или друг начин е създал от тях, или просто не им харесват. И те искат да ги върнат. Друго, от което се оплакват, е, че е липсвала информация за търговец. Има определена информация, която търговец е задължен да предостави.
още преди самата покупка. Това е неговото име, адрес и телефон. Това са съществените характеристики на стоката, която предлага. Крайната цена са включени всички данъци и такси, начина на плащане, на доставка, възможностите и условията, при които може да се откаже от сключения договор. И всъщност това са възможностите и условията, които той дава извън този случай, който коментирахме в началото, тези 7 работни дни, в които потребителят се отказва без да дължи каквото и да било обяснение. Има ли много жалби постъпили тази година? Знаем, не, че минаха празниците, Коледа, Нова година, наближава Свети Валентин, ама до тук, ако теглим чертата, какво сочи статистиката? Не са много жалбите, които постъпват в комисията, специално от потребители, които са пазарували онлайн, в сравнение с жалбите, които постъпват от гражданите, които пазаруват в традиционните търговски обекти. Можем да кажем, че броя на жалбите намалява в последните месеци. За миналата година те са около 2000, като тук се включват и жалбите за непоискани търговски съобщения, които са съвсем различни от всъщност проблемите, свързани с онлайн пазаруването. 2000 жалби за пазаруване онлайн, така ли? Включително и тези, които са за непоискани търговски съобщения, т.е. имейлите, които ние получаваме като физически или съответно юридически лица от търговци, които предлагат определени стоки и услуги. Изключително ми е любопитно нещо друго. Хубаво, един потребител може да напише жалба. Има ли обаче при вас жалби, подадени от търговци? Жалби, подадени от търговци, би следвало да има към друга институция, защото Закона за защита на потребителите регламентира, всъщност ние стоим между търговците и потребителите. И нямаме право да се месим в спорове, които са възникнали между търговци, между двама търговеца. Не, търговец може ли да се оплача от потребител? По какъв повод, например? Ами по повод на това, че ако стоката, която той е предложил, тя не е достатъчно добра, той е бил изключително некоректен или примерно, не знам как се казва във вашия случай, но съм чула много младежи, че правят създаване на случаи, мисля, че така се нарича, правене на случаи, т.е. те си получават стоката от вас, отварят ви случаи, мисля, че така беше, казвайки, че не са го получили, всъщност са го получили. Дайте малко разяснение. Значи, намирайки се в България, търговците, особено големите сериозни търговци, имат много какво се оплачат от клиентите. За щастие или нещастие, законът не се интересува обаче от неволите на търговците. Случвало се на наши партньори пратка да бъде ценна пратка, която е за 8000 лева фотоапарат, да я доставят в блок в Люлин, където хората където куриера бива пречакван, набит и бива открадната пратка. Вие сериозно ли говорите? Абсолютно. А как тогава са разбрали тези апаши, че ще дойде куриер? Тези я поръчали. Аха. Ако вие поръчате, например, на апартамент, който знаете, че няма никой, видите, че някой стои извън, стоите на съседния етаж, да кажем, рано или късно съзнаете, че това е правилната пратка, която чакате, минавате, набивате куриера и я взимате. Има много хора, които по един или друг начин се опитват да злоупотребят, измамят и така нататък. Нещо, което се случва и в търговските вериги. Не знам дали имате обратна информация от статистиката на търговските вериги, особено предвид, че вчера или онзи ден имаше тема колко били лоши и как не си плащали данъци. Не, дайте ви някаква статистика, ако имате. Има зависимост от търговската верига от 0,3 до 4% кражби в търговските вериги. Абсолютно също нещо се случва и при електронните търговци. Как стават тези кражби, бе, господин Ванчев? Има хора, които това работят. Занимават се с кражби онлайн. Не сам, в конкретния случай говорих за физически кражби, но онлайн също. В смисъл, фалшиви кредитни карти. Злоупотреба с защита на потребителите от гледна точка на това, казвате, ами аз всъщност не съм си поръчал това нещо, не съм го плащал аз, банката или кредитната карта, в смисъл оператора с кредитните карти, трябва да ми възстанови парите. Тези пари респективно се взимат от търговеца. Всякакъв друг такъв тип неща, подмяна на стока. Значи много често преди 2 години беше популярно да се подменя стока. Например, ние сме ви изпратили нещо, да кажем, фотоапарат. Mm-hmm. Общ пример. И този фотоапарат се връща, да кажем, в 7-дневния срок. Той се връща друга бройка, която е счупена по една или друга причина. И търговецът, предвид, че е бил добронамерен и е върнал парите веднага, не изчака да се върне стоката,
се оказва с чупен фотоапарат. И много други такива случаи. В смисъл, намират се изключително сръчни, изобретателни хора, които по цял ден се чуват каква глупост да направят. Тук Комисията за защита на потребителите би ли могла да се намеси в такива казуси или всъщност остава зад бариерата? Подобни казуси граничат по-скоро с някакъв вид измама и с престъпление. Много да, Комисията за защита на потребителите и Закон за защита на потребителите, който прилага, той е съставен да защитава потребителите с оглед на това, че те са по-слабата страна в взаимоотношенията търговец-потребител. Защото търговец е по-силен икономически. Той може да ползва юридическа помощ в една или друга ситуация. Потребителя при всички положения е по-беззащитен и за това всъщност съществува и този закон. Но, нека да кажем на зрителите, да не остават с впечатлението, че те имат само права. Имат и задължения. Имат и задължения. Ето сега тук госпожица Стойнева ще ни каже знае ли си нейните задължения. И ако не ги знае, пък госпожица Руменова ще разкаже какви са те. Моите задължения като потребител би трябвало да означават, че си плащам поръчката, която съм направила. Какво друго? Не знам. Аз съм потребител. Аз вадя парите, купувам стоката и смятам, че всичко е приключило до тука. Обаче, какво се оказва? Приключило ли е до тук? Едно погледнато и търговецът оставя стоката, тя работи и е приключило до там. Ако ви погледнем нещата в такъв идеален, утопичен свят, да. Така. Кажете сега вие. Но, все пак, преди да направим своя избор, както по отношение на това, от кой търговец да пазаруваме, така и за конкретната стока, е хубаво да се информираме за това дали на този сайт търговеца е предоставим информация, която споменахме, за неговото име и адрес. Защото ако липсва такава информация, това е достатъчен повод да се замислиме дали ще можем да реализираме останалите права, които ни дава закона, като този примерно 7 работни дни срок, в който ние можем да се откажем от стоката по една или друга причина, или съответно ако възникне някакъв дефект с стоката, как евентуално ние бихме комуникирали с търговеца, за да го информираме, че такъв проблем съществува и съответно да потърсим начин, който да разреши проблема. Освен това е хубаво, вече има достатъчно форуми, в които потребителите си коментират да, дали са доволни. Да, черни и бели списъци на различни сайтове. И... Но там сериозният проблем е, че хората, които чисто криминално се опитват да излъжат достатъчно голямо количество клиенти са изключително подвижни. Това са хора, които имат, да кажем, по 100, 200, 500 сайта. В момента, в който даден сайт направи, да кажем, достатъчно голям оборот, така че той по един или друг начин не може да излъже повече хора, защото те си общуват. Просто този сайт бива спиран, тръгва следващия. Има хора, които можете, ако, например, от такъв сайт копирате характерен част от текста и го пусте, вие ще видите, че този продукт в сайта е с подобен дизайн, с подобна структура, те се личи, че просто са клонинги. Може да намерите стотици такива сайтове, които просто чакат да е следващия сайт, който се рекламира. И ако, например, вие попадате на сайт през реклама в торент сайтове и разни други такъв тип по-съмнителни сайтове, които са склонни да приемат всякакви рекламодатели, шансът да бъдете излъгани е много голям. И когато говорим за права, за задължение на потребителите, всъщност тук идва един много важен момент. Потребителите трябва да правят своя информиран избор и правейки го, да носят последствията за него. Защото не е луд този, който еде баницата, а този, който му е дал. В един момент и КЗП и става претоварен от жалби, с които няма как да се справи, защото те са, както казах, чисто криминално поведение. Така и целият бизнес трябва, защото в следващия момент този потребител казва, ами в интернет ме измамиха. Всъщност не са ви измамили в интернет. Измамил ви е конкретен търговец. И нещо друго, което в такъв тип разговори много често пропускаме. В интернет търговците изглеждат както изглеждат търговците и офлайн. Както може да намерите странен мургав тип на лъвов мост, бате парфюмчета, бате часовници. Или пък да си купите Adibas маратонки на женския пазар или на Илиенци. Така работите и с сериозни търговци,
които имат, да кажем, някакъв малък бизнес, така работя и с сериозни търговци, които имат голям бизнес. Има търговци, които конкурират големите вериги в областта, в която работят. В това число, дори ако погледнем веригите, например, за техника, те също имат онлайн сайтове за продажба. Господин Ван, извинявайте, че ви прекъсвам. Аз вече започвам като гражданин да добивам притеснение да пазарувам онлайн. И понеже сме на финала на нашия разговор, по едно изречение, моля ви, пазаруването онлайн, удобство или начин за измама е? Удобство. Абсолютно. Възможност да се спести много време и за много кратък период да се сравнят различни предложения. Нека да го ползват. Това е начинът на пазаруване, който предопределя нашето общество в бъдеще. Важното е да пазаруваме от сериозните търговци, не да пазаруваме просто в интернет, а да пазаруваме от търговците, които познаваме и които са наложили своето име, защото те ни дават гаранция, че ние пазаруваме в интернет, а не биваме жертва на всякакви странни типове. Чудесен финал за нашия разговор. Благодаря ви за участието. Значи спокойно може да пазаруваме в интернет, доверявайки се на търговци, които познаваме и които имат името на добри такива. А ние очакваме вашите обаждания и коментари след рекламите.